Ето как изглежда перфектната количка. Easy Walker Zoe Go е количка 2 в 1 и е най-новия модел на бранда, който може да намерите на пазара. Комплектът включва шаси, кош за новородено, седалка, голям кош за багаж и дъждобран. Кошът има антирефлукс система, висококачествен матрак и вентилационни отвори, а самия кош се сгъва заедно с шасито, което е огромен плюс при съхранение и пътуване. Когато бебето порасне, може да преминете към седалката. Тя може да бъде с лице към родителя или по посока на движението, а облегалката и сенникът се регулират за по-голямо удобство. Кошът и седалката могат да се регулират на 3 различни височини, така че родителят да не се навежда постоянно. Материята е водоотблъскваща и с UPF 50+ защита, а големите устойчиви на пробив гуми и добрата амортизация осигуряват плавно движение по различни терени. И нещо, което родителите определено ще оценят. Сгъва се компактно и стои изправена, а за още по-голямо удобство има голям багажник с товаримост до 7 кг. Имате избор и между всички тези цветове. Може да ни намерите онлайн или във физическия ни магазин Пеги Хлапета Мама и Бебе в Младост 4 на булевард Александър Танев 460А.